Сега ще се опитаме да разчетем тези събития с Мохамед Камал Алам, египтянин, завършил журналистика в Софийския университет. Живеете в България, добре дошъл. Мерси. Какво виждаме в Египет днес? Танкове срещу демокрацията или армията срещу един тиранин? Не, аз искам да кажа другото, защото цяла свят каза, че е това преврат. Това не е преврат. Цяла народ, 30 милиона, излизаха на площада. Навсякъде в Египет против този президент, който унищожи всички законите и морал. Първо унищожи, дава клетвата пред Конституционен съд, след 2-3 дена атакува Конституционен съд. След това започва да уволни тези армията, които го водят на власт, които стоиха против Мубарак и махнали Мубарак от властта и го дадох възможност да влиза на власт. Но за съжаление, той иска да води неговия партия или неговия организацията, който цяла 90 години работят под земята, като нелегална организацията, братя мусулманска братя или братя муслиманите, които подкрепиха много терористични акти. Доколкото разбирам, вашата теза е, че всъщност армията свали един тиранин. В каква степен обаче Мурси беше подкрепен от египетското общество? Защото спомняме си ние изборите, в които той спечели само с 1% срещу своя опонент. Да, разделени ли са египтяните? Не, египтяните никога няма да бъдат разделени. Защото Мурси, когато влиза в избори, беше грешката на опозицията, че кандидат против него беше от стари режим. Шафих, който беше от стари режим. И за това беше цяла народ пред едно нищо. Или да подкрепи стари режим да дойде Шафи на власт, или да подкрепи Мурси, който цяла живот каза, че те нямат възможност да управляват, те искат да управляват с исламска религия, всички ще бъдат равни там. Но когато дойдоха на власт, те отказаха от всички това, което обещане на народа. За първи път в Египет всеки 2 часа да прекъсна ток. Египет, който е член на ОПЕК, да няма бензин, да има огромна обашка, по 5-6 часа да стои народа на обашката. Хляб чезна от това, докато народа започва да шегува, каза, че е Мубарак, който обвинихме го, че той е кредец и ограби държавата, той от неговия джоб грижи за народа. И за това. Но има друг факт, който аз го казах преди това в медията тук в България, че аз очаквах тези край на Мурси и братя муслиманите. Защото американците играеха огромна ролята в това. Американците имат две цели. Мурси да подкрепи техния интерес в района. И това стана. Да няма война с Израил, да подкрепи мирен договор с Израил, това стана. А второто вариант, който беше скрит, че братята муслиманите, народа няма да го поема или няма да живее под техния управление дълго време и затова ще унищожи политически ислам за дълго време. И това, което стана сега, падна политически ислам и в цяла райони ще падна исламски режим. Това е интересно, защото не показали точно това, което се случва сега в Египет, че политическия ислям не е алтернатива на диктаторските режими, които имаше не само в Египет, а и в Тунис, защото сега в Тунис също управляват мюсюлмански. Да, той за съжаление, че Америка подкрепиха исламисти, макар че цяла живот Америка води пропагандата против исламисти. Сега, когато подкрепиха Мурси с 1,5 милиарда преди избор на компанията в президентския избор, да купуват бедни хората, да дават захар и олиото на бедни хората, да дават гласовете. Купуват избори, познат. Купуват изборите, като случва тук в България, дават на бедни хората продукти срещу... Тоест така се спечели. Какво ще се случи обаче в Египет според вас тук нататък? Да очакваме ли възстановяване на някакъв демократичен режим? Защото днес щатите, които вие споменахте, и други европейски държави твърдят, че това е обрат в демократичните процеси. Аз мисля, че който каза това, само американци каза, че това преврат, защото техният човек, който управлява, който е обвинен преди това, че той агент на американците, накара един египетски инженер в Америка да влиза в затвор, защото сбратил информацията на нашия армията от Америка.
и беше затворен като агент на американците. Дойде на власт с подкрепата на американците и затова американците казват бреврат. Но американците няма да подкрепят исламисти сега в Египет, защото те знаят, че народа е за цялото против тях в момента. И затова те, ако искат да не изгубят като в Иран, искат или не искат, ще подкрепят нови режим в Египет. Но аз мисля, че е демокрацията. И Египет ще тръгне напред много бързо сега с този нови избор, който ще стане. Защото народа знае вече няма да продава гласовете, защото той страдат. Му дават хляб. Да. Те му дават хляб и му вземат ток. Му дават захар и му вземат бензина. Надяваме се, че наистина ще видим демократични промени в Египет от тук нататък. Благодаря ви за този експресен анализ и че ни разтълкувахте това, което се случва в Египет в последните часове. Така се разделяме. Следват новините в 18 часа с Марина Матева, а с вас ще се видим утре. Спокойна вечер!